После хора съм обеги, както виждате, играем Clash of Clans и съм само база. Ръкни ще не са готови, окей. С нова база знам, защото сме много хубаво бил, както може да видите сега. Губя, но я губя. Е, тук само де съм извалил, ако смеете. Тук също. Тук съм откори с една пейка и е задържала цялата ми база само да би. Само арчерите отвънка само бият. Като и тук за дракони, берберен, респел. Респел и гнета на дракон правил. Тук пък изобщо не съм го забелязал. А да забеляза го, предреди на нещо, мял такова някакъв само берберин. Искам да кажа, без иска да го е пуснал като гледам аз. И не е само чак тук работа. Ама аз печелих поне. Колеги, както виждате, тук печеля Dark Elixir, вече много хубаво взимам. Тук съм взимал една звезда, защото беше му силна база на Dark Elixir. Много хубаво го взимах. Тук съм взимал две, защото имаше хубав ресурс. Тук три, хубав ресурс пак. Тук е нарочно, защото нямах никакъв ресурс. Освен Dark Elixir, нали? Тук драконите. Да. Тук пък бъкна ми телефона и излезе от самата игра и не можа да пусна драконите да свършат работата, нали? И край. Само съм пуснал те. Ама при беше готова арма. Тук ми трябва още 20 минути. И точно зарто и няма да атакувам. Както виждате, чакай да ви кажа. Уизард Тауър вече ми втори левел. Другия си го правя втори също. И после, като ми стане... Чакай да докоим се прави само Уизард Тауър, Шорт Тауър. Значи след 8 часа си го пускам този на трети левел, другия на... И той на трети левел, съм, че трябва да събера с драконите като атакувам. Нали? Трябва да събера 700, като си го пускам на трети. И все равно ще се носят 2 дни, като ми е готов, като ми е готов за той. Лидар Тауърите. Аз съм искал да покажа, че сега преминаваме към Clash of Royale. И до скоро. И сега ще се видим. Искам да кажа, ще се видим в Clash of Royale. И сега идвам. Така, вече сме в Clash of Royale и сега да ви покажа, спечелих някои неща, докато не съм снимал много неща. И съм дивнитали за Берберенти. Яко. Ей, що си лифнал, е, бърде? А, съм. Вас, ще бъдам. Ей, кой ти казал от пее? Кой е? Така, както вижда, имаме вече Уизард. Мисля, че съм казал, че имаме Принц. Да, би трябвало. Балони вече имаме. Тос, Кинг или там. Тома е Кинг, нали съм се произнася. Е, левел 6, аз не го използвам. Новите неща са Кога, но... Огрит са глава, може да го сложа вместо, което... Не, сега ми е той. И аз съм нарочно такова. Имаме голяма пейка, имаме и вече Fire Spirit. И той Foreign Science, който и не знам какой, няма го използвам скоро време. Защото аз нови неща взема ли, къде да колко днем вече имат и дошло. Това си го купих сам, защото имах доста пари и заради си го купих. Така, камерите както виждате са 206 от 20, защото не ги използвам, нали? Това е обикновеният ни дек, който аз атакувам. Клан честа вече мина, защото стигнахме до 6 от 10, нали? И от него се падна Хога. И не, Хога ми се падна от Silver Chest-а. Не знам как ми се падна от Silver Chest-а. Wither Tower ми се падна от Golden Chest-а. Пък... чай да видя нещо. Кой беше то? Така, върнах се, имам малък проблем с телефона, не знам, ма има много голям вирус и ми са показали някакви реклами. Се надявам в клипите да не се появяват. Чай ти мога. Значи, Wizard първи лео взима 130 демидж. Време сме се читам да я пиш. Още малко ми трябва за локиря. Ама аз не че я ползвам, така че няма смисъл да събирам за нея. Тук... не знам какво да казвам.
Kutu de od nakon šta ги няма от Arena 4, имам само първия ред деца на Arena 4. Той, те са от миньоните, миньон хорди, там които са Inferno Tower имам и Hawk Rider имам. Тук имам всичко, освен Xbox, пък аз много го искам да го взема. Тук имам всичко, освен това. Ганскелето или там. За Рена едно вече имам всичко. Би трябвало да го имам, дей. Уизард имам тук. Френс имам тук и Фарспред имам там. Ей, ти искам Айс Уизард, като знам какви са силни, направо не знам. Тези също не знам какво правят, но искам да ги взема Гледалото Мирор. Ама е се тихо прави. Ма като иде. Аз няма да откувам, защото ме е страх да не губя купи, иначе ще се сваля пак на Арена 3, на Арена 4. Още дам един джем да отворим този чест. Така, 48 злато. 6 Fire Experience или там. О, не го използвам, а пак е нещо. Така, ще откувам и сега се връщам да видя какво ще стане. Така хора, победих и взема се върчест. Много яко. Победих го едва едва, но беше труден този, но пък сега отваряме края на честа. Ууу, а така, само така искам. Два джема, връщам се един нагоре. И за я взема го накрая, нещо трябва да го имам отдавна, но нещо. Пак ли аз си не ги ползвам, не знам. Добре, моля се нещо яко. О, бом товар. Също не го ползвам, но ще отворим така. Така имам и едно нещо, което е яко. Чай да бе, колко ти имаш взимал ти? 75. Чай ти колко взимаш? Ако ти. Ти не мога вида сега. Не знам, не съм сигурен точно колко взимаш. Това беше клипа. Обявяйте се и харесайте клиповете. И както виждате съм с нов рекорд. 1450 на купи. Но се радвам, че загубих. Това беше клипа. Обявяйте се и харесайте. И до скоро.